Добър вечер, приятели, от нашето малко скромно студио от Срем. Темата, която ще разговаряме тази вечер е за хората, които идват при мен, или така да се каже, моята малка визитна картичка, която да ви представям всичко това, което ми задавате като въпроси по телефона, което ми пишете в лични съобщения, а и така също и чрез обаждане, чрез други хора. Всъщност, много пъти хората ми питат: господин Ангелов, можеш ли да излекуваш моята дъщеря от психично заболяване, е болна, можеш ли да излекуваш моя съпруг от дискова херния или от подагра и от подобни други заболявания? Приятели, първото нещо, което искам да кажа, че аз не съм Бог. От първия ден, откакто аз започнах да се занимавам с това, което правя сега, никога не съм казал, че съм излекувал някой, който идва при мен. Лекувал го е Бог и, както е казано, Той дава на всеки го според делата. Не Кръстю Ангелов дава. Защото на човечеството е известен някакъв Господ Исус Христос, който не съществува, който е лекувал и е правил чудеса, който е вървял по вода, който е превръщал водата в вино и който с 3 хляба и с 6 риби е нахранил толкова много народ. Както се казва, да, ама не. Защото всичко това е една лъжа и една трагедия. Защото оня Исус, за който аз говоря, не е този Исус, за който говори църквата и за който говорите вие хората. Този вашия Исус, Исус на църквата, е провъзгласен в Бог, в Син на Бога. А моя Исус е творение на Създателя на света, един от многобройните учители, дошли на земята да помогнат на човешката цивилизация в нейното научно подготвяне и израстване на разума и така също и на самия живот. Една единствена е била целта на Бога и продължава да бъде, като изпраща своите посланици на земята, да прати хора образовани върху познанията, които те трябва да предадат на човешката цивилизация, и човешката цивилизация, ползвайки тези образователни предмети по най-правилния начин, да получи онзи живот, който наистина е подкрепен от Създателя на света. За съжаление, ние сме хванали пътя на заблудата и пътя на провала. И както виждаме, в последно време все по-явно става как човешката цивилизация, така също и българската нация, постепенно се провалят, и то в много бързи темпове. Всичко онова, което беше тайно до сега за човеците, започва да става все по-явно и все по-явно. Сега вече виждаме, че религиите, които съществуват, начина по който съществуват, чрез тяхните религиозни фанатични учения и книгите, които сами са се създали, така също и партийните закони, новите партии, които никнат, уж ще помогнат на човешката цивилизация да тръгне по една друга система. Но, както виждате, това до ден днешен не се получава. Технологиите, които слизат на земята по волята на Бог, изпреварват хората, а хората още изостават много в развитието на усвояването на тези познания, на тези технологии. Аз съм един човек, като всички вас, но човек, който е имал шанса да завърши един съвсем различен университет. Този университет, който аз съм завършил, е завършил Исус, Мойсей и Мохамед. Или това са хора, които преподават по един предмет, който се нарича История на божественото човешко развитие на тази планета. История, която разкрива част от миналото, история, която разкрива част от сегашното време и история, която чертае чрез програма по какъв начин човечеството да върви, за да може да се изгради като такава личност и като такива личности, че да имат просперитет и да имат успех и да живеят обединени всички народи около Бог и Неговите прекрасни, единобожни, божествени програми, които водят към възход човешката цивилизация.
Когато ми се обаждате по телефона с тези кратки слова, вие ли сте господин Ангелов, и когато ви отговоря да, и директно започвате. Можете ли да излекувате моята дъщеря или моят син, те са болното, и нито се представяте откъде сте, нито се представяте кои сте, как се казвате, нито от кой град сте, и тогава вече да започнем да разговаряме по въпроса, по който ви вълнува. После всеки един от вас иска по телефона, може ли по телефона? Не може, приятели. Ако може да ти дам плодове по телефона и да ядеш, тогава може и това, за което аз говоря. Има някои хора, които понякога пишат, но той Кръсто по телефона ми помогна. Вижте, когато понякога човек е идвал при мене, когато аз съм му дал въпросните задачи, по които да работи, и познанията, по които той да тръгне да се справя, и тогава Бог го възнаграждава от небето, понякога той има някои въпроси, които да ми зададе. И тогава, понякога по телефона, аз давам някакви инструкции в съвсем кратък вид. Аз не мога да седна и да говоря с всички вас по цял час, за да мога да ви дам тази информация, с която бих ви дал, когато дойдете на място. Затова искам да ви кажа, че всеки един от вас, който би желал да дойде при мене, първо трябва да се запознае какво правя аз, как го правя, по какъв начин го правя и дали това, което правя, говоря и предлага Бог чрез мене, е удобно за вас и дали бихте го изпълнили, защото няма смисъл да биете пътя и да идвате до Срем. На мен не ми трябват навалица пред къщи, за да може да трупам някакви дивиденти, че пред моя дом се събират много хора. Пред мен и пред моя дом искам да има хора, които са разбрали при кого отиват и какво трябва да правят. Първата работа, която питам хората, вие християнин ли сте или мюсюлманин? Те отговарят, да, господине, ние сме християни, ние сме много вярващи, нашата къща всички вярваме, дядо ми беше свещеник и така нататък. Вижте, може да е бил дядо ви свещеник, или може да е бил владика, може да е бил министър, това не е толкова важно. Трябва да знаете, че за мен християнин не означава нищо. Нито пък мюсюлманин, нито будист, нито екстрасенс, нито гадател. За мен означава творение на Създателя на света. И Бог, който е създал това творение, което признава Създателя си и всичко това, което Създателя му е направил за него. Така че аз не приемам тези неща, които вие приемате като християнство и като мюсюлманство. Вие ще трябва да се откажете от тези неща. Ще трябва, не е задължително. Защото една телевизия СКАТ казва, той казва да се изгорим иконите. Не, приятели, аз казах, че аз го направих. Аз хвърлих тези дървени рисунки и ги изгорих. И когато майка ми ме попита защо го направих, аз казах, някой да извика от тях за помощ. Защото гумена крава мляко не дава и куче от камък не пази стадо овце от вълци. Аз минах през тази заблуда, както в момента вие минавате. Аз търсих някъде около 15 години къде е Бог. Но в църквите, в джамиите, в синагогите, при маговите, при магьосниците, при Ванга, при дановистите, не го намерих. Намерих го, когато той ми се обади от небето. Когато той чрез неговия ангел започна моето първично обучение и когато ме попита защо палиш тая свещ, защото свещта кръсто съм я дал да я палите, когато я угасне тока, и защо ме наричаш татко, защото татко е човек, който ляга върху жена и тогава този човек е твой татко, а която тя ражда е твоя майка, а аз съм вашия Бог и Създател. Тогава Бог ме попита, коя песен пеете в училище? Напред свещта и слънце или напред науката и слънце? И кой ти преподаваше на теб в училище? Икона или учител? Той жив ли беше или беше от дърво? Ето, приятели, има неща, които и аз като вас някога не знаех. Започнах
както се казва от първи клас, с 1, 2, 3, 10, 100, 1000, А, Б, В и така нататък. И един ден човек се научава да чете, да пише и даже ако желая и се бори, той постига и взема висше образование и завършва архитектура, инженерство и така нататък. Но за това трябва да се бори, ако обича това, което иска да постига. При мен е същото нещо. При мен е училище. Идваш при мен и тук вътре, в твоя разум, за тази наука представлява една боремясала нива. Тази нива трябва първо да се почисти, за да стане годна, за да я засееш, или пръчките от лозата, които ще те дам, да можеш да ги насадиш, но при разработена почва. И когато ги насадиш, да ти покаже как да ги обработваш, как да копаеш, как да ги подрязваш, да ги почистиш, за да може, обръщайки се към Бога, с труда, който даваш, ще да получиш един прекрасен плод. И вече да не ходиш да търсиш от плодовете на църкви, на джамии, на синагоги, от екстрасенси, гадатели, врачки, баячи, а да се вземаш от своето лозе плодовете, които сам си произвел, демек от небето, защото имаш познанията, които са ти необходими, и имаш връзката с Създателя и ще получаваш това, което ти е необходимо директно от магазина на Бога. Както аз го получавам. Така и вие не сте ли кадърни да направите нещо за себе си, за да може да насадите това лози един ден и вие да си ядете грозди, дори и да донесете на мен по една кошница. Когато ме питате по телефона колко струва това, което господин Ангелов правите и как е заплащането. Приятели, това ми е най-болният въпрос. Естествено, и аз като всички вас работя и искам да се храня. Естествено, всеки един, който работи, иска неговия труд да бъде възнаграден, така и аз искам. За съжаление, много малко хора оценят труда, който давам, защото аз никога не съм поставил цени, като 20, 50, 100 лева и така нататък. Просто такова е решението моето и решението на Бога, оценката за заплащането, което заслужавам, вие да определите. Каквото вие определите, това да бъде. Така че до сега е било така и поне на този етап ще бъде така. Защото искам да получа нещо от сърце, а не хвърлено като на куче. Така че тази информация, която ви предадох в този момент с този клип, беше за да знаете, когато идвате при мен, по какъв начин да процедирате. Когато се обаждате, казвайте си имената си, от кой град сте. И когато трябва да идвате при мен, трябва да знаете, че когато се върнете във вашия дом, трябва да няма икони, кръстове, трябва да не сте мюсюлмани и християни. А сутрин, когато се събуждате, да правите по един поклон на колене и челото до земята и да казвате: аз, твоето творение Кръстю, или аз, твоето творение Марина, или аз, твоето творение Петър. Вашето име да споменете и да кажете: Господарю, по Твоята воля се родих на тази земя. По Твоята земя вървя, по Твоя въздух дишам, Твоите науки чета, Твоите песни пея, Твоите храни ям, Твоите кора играя. Всичко, което консумирам, включително и тялото, всичко е Твое. Аз съм само един Твой консуматор. Защото няма Гергьов ден, Петров ден, няма бабен или дядов ден, има Божий ден, Божия нощ. И всичко сътворено е Негово. Няма българска земя, няма китайска земя. Има Божия земя, има Божие небе, има Божие познание и хора на земята, които да ви преподават, за да можем ние, човеците, да растем, ако внимаваме в час. Трябва да знаете, че ако ви трябва хляб и си молите на Бог, че сте гладни и искате хляб, Бог ще ви каже от небето: приятелю, ето аз те създадох човек, който стана хлебар. И тази дарба е от мене. И отиди си вземи хляб от хлебаря. Ако ти трябва грозди, отиди си вземи от лозаря. Ако искаш да се научиш на компютри, отиди при компютърния специалист, защото само живите таланти на земята
които са по-напреднали от теб в дадена дисциплина, ти можеш да използваш тези божествени ангели на познанието и те да те научат и да вървиш напред. И тогава славата е за мене, а подаръка или заплащането или това благодарността, която трябва да отдадеш, ще отдадеш на хлебаря, ще отдадеш на компютърния специалист, ще отдадеш на лозаря, защото те са направили нещо за тебе, за да получиш и да се обогатиш в дарбата, която имаш нужда. Иначе, както я караме с икони и с кръстове, ние никога няма да се облагодаряваме на дървото, но и то дървото никога няма да ни даде нищо. Ние забравяме, че не иконите, не Божия майка някаква си е кърмила децата, а нашите майки не кърмиха. Те ни отглеждаха заедно с нашите баби и с нашите бащи. Нашите учители от детската градина, от първи клас до университета, те са хората, които се грижаха за нас и правиха всичко възможно ние да станем по-добри, по-образовани, по-интелигентни. Друг е въпросът дали ние пожелахме да станем такива хора или дали участвахме активно в тези процеси, за да можем да постигнем всичко това, което днеска не липсва на много от нас. Познанията са нещото, което крепи човешката цивилизация. Не патриотизма, а научно подготвеният човек. Когато един патриот вземе пушка и тръгне, той не може да те научи на нищо. Но когато един разумен човек те научи как да избегнеш да няма война, защото никой не иска да умира на тази земя. Защото всички сме сътворени от Създателя на света и както връбчетата, гарваните, щъркелите, и така и ние, турци, българи, китайци, роми, ние трябва да живеем на тази земя като един божествен народ от различни националности, но обединени не около църквите, джамиите и синагогите, а около Създателя на света. Този, който не създаде, който не даде живота, който не праща науките и познанията, този, който не дава и отнема живота. Вярвам, че с тези няколко кратки минути, които направихме за вас в нашето малко скромно студио Срем, ще ви даде повод, когато прегледате това, поне да бъдете подготвени по начина, по който, когато решите да дойдете при мен и да не ми задавате излишни въпроси и така да се каже да губите излишно време по телефона, а да сте запознати и да се информирате, когато искате да дойдете при мен предварително, да не съм там, за да не биете пътя на празно. Пожелавам ви приятна вечер, благодаря за вниманието и дано да съм бил полезен с тази малка визитна информация, която ви пратих.